по-различни тренировки ще направим. По-лека такава, но също с по-тежка. Какво ще тренираме днес? Пак цяло слушаме, брат. Това е първата ми истинска тренировка, не? Точно така. Къде почваме? Ще направим цялостна тренировка. Горната част, корем кръст, долната част, малко кардио после накрая, всичко. Не знам, романите според мен в момента нещо са легави. Пак ще си говорим след един месец. Става като радиаторче. И момичетата ще стават пръстите по радиатора и стават Тренировката винаги започваме задължително с загрявка. В момента правим 5 минути колело, да загреем ставите на краката, защото днес тренираме крака. Тягай малко положението, че няма да стане. Его румънеца нахъсан, виж, не спира. Само чака да му кажат да тръгне. Ти само седиш, чакаш. Айде. Трябва като ти кажа да направиш 12, да направиш 13. Ти кажа 20 минути, да направиш 30 минути. Без мотивация не става. Най-добрата мотивация е себе си. Много е хард, много е боди, много е джим. Ако беше лесно, нямаше да е за мен просто. Да. За днеска първа тренировка, тренера се раздаде, повече няма да идвам с камера в фитнеса, защото той сега като видя камерата и вика мини тук, мини тук, мини тук. И в момента не ми остава нищо друго, освен да си отида с достоинство. Не знам как ще го изкарам този един месец. Господ да ме е на помощ.